здравословни кокосови бомбони с кокосови стърготини и кокосово брашно. Хайде да ги направим. Тук започваме с 100 грама формина киснати в топла вода, за да се смелят по-бързо. След това добавяме 80 грама кокосово брашно, една доза шоколадов протеин и 10 грама какао. Блендираме, като сместа става много суха, но тъй като има форми в нея, могат да се оформят все пак бомбони във формата на топченца и те стават ето с такъв размер. След като бомбоните са готови, разтапяме черен шоколад в подходящ съд и топваме бомбоните в черния шоколад, докато се покрият от всички страни. След това оставяме на хартия за печене или просто на някаква повърхност, за да стегнат, и поръсваме с кокосови стърготини. Тук може да топнете целия бомбон, ако искате, в стърготините, и нашите здравословни кокосови бомбони са готови. Ако искате, пробвайте рецептата и ми кажете дали се е получило и при вас.